Добър вечер! Вие сте със спортните новини на канал 3. Аз съм Антуанета Илиева. ЦСКА София и Дунав закриха футболното ни първенство с последен матч за годината от 19-я кръг на Първа лига. Срещата приключи 3-0 за отбора воден от Стамен Белчев. Гостите започнаха добре мача на стадион Българска армия и още в 8-та минута имаха чудесен шанс да поведат в резултата. Мирослав Будинов изведе Васил Шопов сам срещу Георги Китанов. Вратаря на домакините фаулира нападателя на границата на наказателното поле. Съдята Ангел Ангелов пожали Китанов и вместо да го изгони, му показа само жълт картон. В средата на първото полувреме Тейнур Марем фаулира Преслав Йорданов в наказателното поле и съдята отсъди дуспа. Потърпевшия нападател се нае с изпълнението й, но Мартин Луков спаси, след което топката се отби в градата. Час след началото на мача ЦСКА София поведе в резултата след нова съдийска грешка. Преслав Йорданов уцели града след удар с глава, а при добавката Рубен Пинто се разписа. Португалецът обаче бе в положение на засада, каквато не бе отсъдена. В 72-та минута Йорданов уцели за трети път градата на вратата, пазена от Луков. В 86-та гостите останаха с човек по-малко на терена, след като Марио Петков получи втори жълт картон. Крайното 3-0 оформи Александър Дюгеров в добавеното време. По този начин ЦСКА София завършва годината на трето място с 35 точки. Новака Дунав ще зимува на шестата позиция с 28 пункта. Монтана се раздели с 4 футболисти. Това са Маркиньос, Гилермо де Соуса Шоко, Христос Конто Христос и Тихомир Трифанов. Последният оцелял футболист на Шапекоенза от трагичната самолетна катастрофа в Колумбия. Хелио Нето беше изписан от болницата и ще се завърне в родната Бразилия, където ще продължи лечението си. Централният защитник претърпя операция на крака и се очаква да направи възстановяване и евентуално отново да играе професионално. 31-годишния Хелио Нето е един от шестимата оцелели от катастрофата до летище Меделин. Централният защитник благодари на докторите в Колумбия за техните усилия. Искам да благодаря на всички за вашите усилия, за вашата помощ, на доброволците. Благодаря на Бога за работата, която върши. Благодаря на всички вас за помощта, която ми дадохте. Много ви благодаря. Надявам се всички вие да продължите да правите такава фантастична работа за тези, които се нуждаят от нея, когато е необходимо. Голяма прегръдка за всички. Според една от версиите за катастрофата е изчерпване на горивото на самолета. Ривър Плейт спечели Копа Аржентина. Червено-белите победиха на финала Росарио Сентрал с 4-3. Двата отбора изиграха изключително драматичен финал, като матча премина през няколко обрата в резултата. Червено-белите поведоха в 11-та минута чрез нападателя Лукас Аларио, който реализира дуспа. Само за 20 минути тима на Росарио Сентрал, който изгуби финала на надпреварата в последните две години, стигна до пълен обрат с попадение на Дамиан Мусто и Марко Рубен. Малко преди почивката Лукас Аларио вкара нова дуспа, за да изравни, но в 63-та минута Ривър Плейт отново се оказа изоставащ, след като Рубен вкара втория си гол в мача. В 71-та минута Аларио оформи хетрика си и направи 3-3, а 4 по-късно Иван Алонсо вкара победното попадение за Ривър Плейт. С този успех отборът си осигури участие в Копа Либертадорес през следващата година. Треньорът на ансамбъла ни по художествена гимнастика Инна Ананиева се оттегли от поста. Причините за напускането й са лични и са свързани с здравословен проблем, който Ананиева не пожела да разкрие. На нейно място с новия ансамбъл ще работи Весела Димитрова, заедно с капитана на бронзовите медалистки от Рио Михаела Маевска. Аз не съм искала по този начин да се стекат обстоятелствата, но в момента обстоятелствата са такива, че няма как да отговарям пряко за националния отбор, т.е. няма как да бъда главен треньор на ансамбъла. Абсолютно са ми лични мотивите. За първи път съм се съобразила с себе си и с моето семейство. Трудно ли беше решението? Изключително трудно. Така много емоционално трябваше да го съобща на управителния съвет, на Иляна. Повярвайте ми, много тежко ми беше, защото аз съм много отговорен човек и така като поема някакъв ангажимент, трудно се отказвам. Така че наистина много трудно решение. Имам проблеми здравословни, но като кажа здравословни, не си представите най-тежкото, които се боря от година и половина с тях и чаках все някое състезание да мина, за да мога да си почина. Лекарите са категорични, че трябва да си дам по-голяма почивка и да не бъда подложена на този стрес и на това натоварване.
Преди дни от поста се оттегли и треньорката на националния ни отбор по художествена гимнастика индивидуално Ефросина Ангелова. На нейно място застава Бранимира Маркова, която ще изпълнява ролята на главен менеджер на индивидуалното направление. Помощник на Бранимира ще бъде Силвия Стойнева. Целта пред Станимира Петрова е медал от Олимпийските игри в Токио. Това заяви старши треньора на женския национален отбор по бокс Фикрет Ерджебов. Петрова и Ерджебов получиха наградите си съответно за спортист и треньор на месец ноември. Европейската шампионка в категория до 54 кг бе удостоена с приза на връхрождения си ден, като тя получи и подарък от президента на Българската федерация по бокс Красимир Инински. Наставника на женския национален отбор постави целите пред тима за следващата година. Сега целта ми е, след като минат празниците, януаря месец да съберем пак на лагер и пак в София тук да направим един бум на странжата. Имаме всякакви медали с Станимира и целта ни е вече Олимпиадата. Вече няма на къде да намърдаме и мисля, че ще вземем и олимпийския медал. През 2017 няма да се провеждат световни и европейски първенства и Петрова ще се концентрира изцяло върху подготовката си за Олимпийските игри в Токио. След завършването на европейското първенство, на мен лично почна подготовката за Токио. Така че всеки един ден ми е подготовка, няма никакво значение дали ще има турнир международен, дали ще има републиканско първенство, дали ще има световно. За мен всеки ден е стъпката ми към Рио, към Токио. Ерджебов изпраща тази година с 3 златни медала от европейско и 2 медала от световно първенство. При жените никога, никога, никога не сме имали такъв успех. Така че Фикрет за една година взе 2 медала от световно първенство и 3 златни от европейско. Той пише история. Какво казаха още Красимир Инински и Станимира Петрова, ще може да видите в предаването Спорт в обектива с начален час 21:15. Баскетболен клуб Левски се здоби със стабилен спонсор. Сините търсеха начин да оцелеят в продължение на 2 години и половина. След фалита на КТБ, президента на тима Константин Папазов успяваше да поддържа отбора с намирането на временни рекламодатели. Днес Константин Папазов представи пред медиите с кого е дългосрочното партньорство. Това е лицензирано дружество за търговия с електрическа енергия, а членът на борда на директорите сподели, че компанията работи по привличането на нови партньори за проекта, които да осигурят още по-мащабен финансов ресурс за баскетболен клуб Левски. Многократно съм заявявал, че в тези години журналистите са хората, които безкрайно много са помагали и са се старали да намери отзвук проблемите, които сме имали. Знаете, че това е един много дълъг период, който с много лишение, с много... Първо с помощта голямата на феновете 2015 година, в последствие с много компромиси от страна на играчи, на всички, които обичат баскетбола в Левски. Успяхме да стигнем до тук. Това е един много дълъг период от 2 години и половина. И... се надявам, че мъките са приключили. Така бюджетът на отбора е обезпечен до края на настоящия сезон 2016-2017. Целите за следващия ще бъдат определени през май или юни месец до година. Олимпийската шампионка по тенис Моника Пуик победи бившата номер 1 в света Мария Шарапова в демонстративен матч, който се състоя в столицата на Пуерто-Рико, Сан-Хуан. Моника Пуик се наложи с 6-3-1-6 и 10-6 в дългия тайбрек в Колосео де Пуерто-Рико. Срещата беше кулминацията на двудневното посещение на Шарапова в страната. В момента рускинята изтърпява наказание за употреба на забраненото вещество Мелдони и ще може да се завърне на корта на 26 април до година. В същото време Международната федерация по тенис забрани на Шарапова да участва в демонстративен матч преди турнира Санкт-Петербург Ladies Trophy, каквито бяха намеренията на организаторите. Доскорошният номер 1 в мъжкия тенис Новак Джокович започна подготовката си за новия сезон без треньора си Борис Бекер, с когото се раздели наскоро и с нововъведения в тренировките. Сръбският тенисист публикува в социалната мрежа как се справя в час по зумба. Под видеото Джокович е написал: "Всичко е в бедрата, момичета, те не лъжат."
това се разделяме. Следващите спортни новини са в 19.45. Приятна вечер с програмата на Канал 3.